пъти мислех на къде да тръгна. Исках просто болката да глътна, а те искаха да ме спрат, не успяха. Когато аз им помагах, те ми се смяха. Сега съм тук с много по-голяма мощ. Кучките ще ме чакат да им кажа лека нощ. Не, аз бях до тук с добрия си характер. Геймова сага края, това факт е. Живеем без обиден свят, за какво живеем? Използвани човека, за който ние го клеем. Пребан си, защо? Защото живота те е бава. Нещо, което искаш, то не става. 18 години без майчина любов. Знаеш ли какво, че ми говори за любов? Бил съм добър, шибаняк и тапак. От тук нататък си оставам вълк единак. Аз оставам себе си. Аз оставам себе си. Аз оставам себе си. Аз оставам вълк единак. Аз оставам себе си. Аз оставам себе си. Аз оставам себе си. Аз оставам вълк единак. Търсих помощ, а никой не ме видя. Защо не мога нощите да заспя? Боже, кажи ми, ако ти си там някъде. Оглеждам се и виждам нищото навсякъде. Какво направих, че това заслужих? Раната болеше и душата си изгубих. Тя растеше и болеше. Всички са щастливи, а тя в ме строеше. И все още стои, не мога да я премахна. И малкото дете с Богата израсна. Чувствам се самотен, полудявам. Виж, брат, с никой не се сравнявам. Щом ти харесва, говори заради мене. Нямам намерение да губя с тебе време. Аз съм себе си и себе